Здрасти, брат! Националната стратегия Run It е план за преход в България от плановата икономика на комунизма към пазарната на капитализма на американците Ричард Ран и Роналд Ът. И двамата малко ми дават вид на хора, които биха ти поискали пари на заем и после пък няма да ти ги върнат, или пък биха те вкарали в пирамида. Единият очевидно има някакво тъмно минало, свързано с плячкосване на кораби, а другият по-скоро ми напомня войчото гадняр на Хари Потър, който държеше гадния мъгъл в килера. Аз обаче не съм кремлски или вашингтонски трол и не се водя от първосигнални емоции, водя се от факти. Ето няколко. Планът е поръчан от правителството на Андрей Луканов през март 1990 и е изготвен от Националната търговска камара на САЩ. Връщам ви малко назад, за да разберете причините за нуждата от този план. Икономиката на България през 80-те години започва да трупа огромен дълг поради това, че комунистите отказват да затворят губещите предприятия в страната. Как ще признаят те, че комунизмът може да губи? Абсурд! Започват липси на елементарни продукти, режими на ток и прочие. Ема, хубаво беше едно време, бе. Банани по Коледа, мандарини по Великден. Кеф! През 89-та цели 80% от износа на България е за страните от източния блок. Това са били гарантирани пазари, в които няма най-важният елемент на пазарната икономика. Конкуренцията. България прави маслини. Защото лева да бъде горещ. Ай на Беларус маслини. Украина прави сирени. Защото лева да бъде горещ. Айде на Румъния малко сирени. Ма какви са маслините, ма какво е качеството на сиренето, никой не пита. С идването на демокрацията, доскоро гарантираните пазари от източния блок си отиват и България бързо трябва да създаде конкурентоспособни стоки. Сещате се, че когато това не е било правено с десетилетия, страната ни изпада в тотален колапс. Точно в такъв момент идва и планът Run It, който е бил нужен именно за преодоляване на тази криза. На практика обаче той е приет и само до някъде приложен именно от номенклатурните отломки на БКП. I still remember a conversation I had with the former prime minister Lukanov. We had prepared a number of documents for him. I believe it was in October 1990. And he said to me, "Well, I think we can do some of this, but not we can't do it all." And I said to him, "Mr. Prime Minister, economic policy is a bit like baking a cake. You've got to have the right ingredients in the right order at the right time or the thing is not going to work." And so they tried some halfway measures, and of course, that didn't really work. Ако този план беше изпълнен като хората, сега нямаше да имаме толкова ясно изразена олигархия с червени корени. Чак по времето на Костов от 97-ма започва да се изпълняват основни заложени в плана дейности, като приватизацията и въвеждането на валутен борд. България обаче е закъсняла със 7 години. Достатъчно време за комунистите да се настанят трайно в управлението на страната ни, та чак до наши дни. Факти? Факти. Боли, не боли, това е истината. Тук трябва да въведем и понятието в икономиката шокова терапия, което значи ултрабърз преход от плановата икономика на комунизма към пазарна такава. Терапията включва незабавно освобождаване на цените и валутата, плюс незабавна приватизация на държавни активи. Това води до по-висока безработица, свиване на БВП, покачване на цени и други много кофти фактори. Тази шокова терапия е приложена в Полша, Чехия и прибалтийските държави, ние обаче не я прилагаме. Ние решаваме да си се хрантутим така лека по лека. Айде вижте сега тези държави днес. Къде са те? Къде сме ние? Поредно, грешно решение в ранните години на демокрацията ни. И по стара традиция, там където има чебурашки, има и конспирации. Има една конспиративна теория, има навсякъде в интернет и се шушука за нея. Тази програма Ранът е обвинена на всички политически и икономически неуспехи в България. Проектът е прекръстен на стратегия за унищожаването на българската нация. И до ден днешен върлува мита за това, че планът има и секретно приложение, което всъщност е план за унищожението на България от американския империализъм и стопяването ни до 5 милиона. Кръвно дигнах. В него също са заложени масови разпространявания на болести, зарази и, разбира се, поддържането на умишлено нисък стандарт на българския народ. Не мога да спа. Със сигурност пирата и чичото на Хари Потър си няма други работи, ми ще се занимават пък конкретно точно, нали, разбираш ли, с изтребление на българи. Това се превръща и в култова опорка на Волен през годините на неговия политически апогей. Плана Run It
е гласуван във Великото народно събрание. От този план до сега ние не сме излезли. По тази причина пенсиите са ниски, заплатите са малки, няма прогрес, няма процъфтяване и всичко е накриво. Точно за това говоря, когато ви казвам плана Сидеров срещу плана Ранът. Путю, путю! Ей, Сашо, кога! Ей, путю! Наш Костя също пуска клипове с драматичните послания в тъмбнейла готвят ни и заглавия планът Ранът 2. Много ефектно. Има чубурашки, има конспирации. Няма чубурашки, няма конспирации. Ето затова е важно да гледаме фактите, а не емоциите. Брати и сестри, ако това, което гледате ви харесва, изключително важно е да се абонирате за канала ми и да отбележите камбанка. Ако изберете просто абонамент, ви гарантирам, че клиповете ми няма да ви излизат поради новите алгоритми на платформата. Не забравяйте камбанката. Колкото повече каналът ми расте, толкова повече посланията ми ще достигат до повече хора. Благодаря.